Агресивен мъж с доказани психически отклонения нападна дете, размахвайки нож срещу него. Притеснените му съседи от години търсят помощ от институциите. Въпреки това, дори когато човекът влиза принудително в психиатрия, след няколко месеца лечение отново се връща на адреса си и историята се повтаря. Татяна Йорданова разказва. Те казват, че в блока им тик-така бомба с закъснител. Мъж с доказано психично заболяване вече над 10 години руши собствения си дом, общия вход, а вече и заплашва жени и деца. Аз и мои приятели седяхме пред входа и си гледахме на телефоните. Той дойде, огледа на пейките, където сме ние, и ми бутна телефона и ми посегна с нож. Изви ми ръката, бутна ми телефона и ми посегна с нож. Трети случай на дете. Да. В квартала. И просто щастливата случайност към момента опазил Господ дечицата. Детето бяга и успява да звънне на 112. Час по-късно той беше задържан. Нож в него не беше открит, беше задържан за 24 часа. На следващия ден, когато аз дойдох да я взема от вкъщи, за да посетиме 9-то районно управление, той си беше пред входа гол до кръст. Поредното му задържане. В полицията той е познат герой, а сигналите срещу него са цяла папка. Въпреки това, всяко задържане е за кратко и без ефект. Какво ви казват, когато го връщат? Че няма място в психиатричните заведения. Няколко пъти е бил лекуван в психиатрията, но и от това ефектът се оказва краткотраен. Той се лекуваше, върнаха ни го, всичко беше чудесно, 2 месеца човека беше супер адекватен. Обаче в един момент той става безпризорен, клошар и не си пие лекарствата и почваме отново цикъла. Да. Жалби, нова телевизия. И отново, всяко излизане пред входната врата за съседите му се оказва кошмар. Изкочи от асансьора, затисна ме на стената и почна да, нали, да ми иска пари за цигари, както всеки ден. За сега всеки в този блок се спасява сам. Бяга, подава сигнали и чака институциите. А омагьосаният кръг продължава. За новините на Нова, Татяна Йорданова.